Love and marriage, love and marriage, love and marriage, love and marriage. Своня ми душицата, рече бе. Какво ни свъняхме? Това е парфюм на душата. Ще ме обичаш, ще ме дишаш. Марш веднага да ми донесеш бутилка с ракия и малко чаша да пия днеска. Ай, ще си взема и на мен една чаша, не издържам вече с теб. Ще си вземеш едно карате в мутрата. Ти няма да пиеш, само аз ще пия. Абе, оня ден ми изджока целия лакочистител, нищо не ти казах. Сега ме заплашваш. Стана съвсем така случайно, ма меглено. И съм спил лакочистителя. Сега отидем да донесеш една бутилка с една чаша ракийка. Имам празник днеска, ще празнувам пред новогодишно напиване. Какъв празник имаш ти, бе? Мангал такъв. Меглено, конкретно. Значи искам да ти обяснявам. Слушай, ама, хода по улицата и виждам ветеринарния доктор. И той го питам, викам, бе, докторе, така да малко да знаеш, като се ашладисваме с моята Меглена, той и едно друго, той каза, вие не правите добре секса, бе. Като ми обясни, Меглено, аз сега разбирам, 20 години аз не съм правил с тебе добре секс, ма. Как се появиха тези чавета, не знам, случайно стана работа. Как тъй, бе? Както и. Значи, трябва аз като ти целувам, ти трябва малко така да организираш душата, малко така да пъшкаш, да стениш, как диво животно да стениш. Разбираш ли? И какво е? Значи целувам аз и ти, да можеш малко така. Матракуката малко да я хубаво, тук да си надървя малко, така да ми е добре. Разбираш ли? Да, разбрах те. Айде сега да опитваме. Айде, ма стени малко, ма! Ах, майко, няма пари, децата златни! Гаси гадния секс!